Добър ден! В следващите няколко минути ще направим разследване на живо, за да видите цялата анатомия на една корупционна схема, която особено видима и особено значима като последствия за българския пазар, за българската икономика, за благоденствието на българските потребители. Та, откъде тръгва всичко? Цената на руския петрол в Европа днес падна под 50 долара за първи път от 2017 година. Световният пазар на петрол продължава своето свободно падане на фона на бързото разпространение на епидемията от коронавирус. И то е навече извън Китай. Опасявайки се от шокиращ спад на търсене и забавяне на световната икономика, цените на основните референтни марки на суров петрол, които включително и те, които ползваме, падат седми ден подред. Днес паднаха под 50 долара на барел за сорта Urals. Това е сорта, който ние ползваме. Вижте графиката на цената на референтния за Urals марка Brent. Днес той стигна 51,46 долара за барел, като загуби повече от 2% и половина само в рамките на деня. Тенденцията е този спад да продължи. А сега вижте каква е дневната разлика между или дисконта, с който се търгува нашия тип Urals под този, който ние показахме като бренд. Типът Urals влиза в рафинерията в Бургас. Дисконтът за днеска е повече от 1,8 долара под цената на бренд. Тоест, ако е 51,46, като извадите долари 8, става под 80, под 50 долара. Дисконта на Urals не е постоянна величина, но факт е, че равнищата на цените на суров петрол са най-низките от средата на 2017 година. А сега вижте цените на бензиностанциите през 2017 година по това време. Те са 2 лева за литър. Вижте тази таблица. Сега повтарям. Никакви други изменения между 2017 година и сега няма по отношение на промяна в акцизи, ДДС, такси, а и рафинерните разходи не са мръднали за това време. Сега да видим какви са цените от днеска, дадени през популярни сайтове, като разбира се те са усреднени на много места и бензинколонки, видите по-високи цени. Но тези цени, които са усреднени, са 2 лева и 27 за дизел и 2,22 за бензин литър, разбира се. Сега, ако умножим разликата между цените от 2017 година и сега, т.е. 27 стотинки, 22 стотинки, по количествата продадени горива годишно от нас, ще получим стряскаща сума между 800 милиона и милиард лева. Именно тази разлика можеше да бъде насочена към АПИ, чрез увеличение на акциза на горивата, колкото повече караш, толкова плащаш. И разбира се, това увеличение на акциза беше съпроводено с строг контрол от данъчните и от митниците върху фирмите, които са търговци, така че нетно ефекта да се неутрализира, т.е. свръхприходите да отидат в АПИ. Сега си отговорете, къде отиват тези пари? Това е огромна сума. И то всяка година. Тези пари се изваждат от вашия джоб. Ето ви три плюс една възможности. Три основни и третата е комбинация от другите. Първо, отиват в търговците за горива и Нефтохим. Това е първата възможност. Втората, отиват в Лукойл Русия, тъй като Нефтохим тук печалби не отчита, но майката редовно отчита десетки милиарди в печалба, които разбира се отиват руския бюджет. За български няма нищо. Трето, отиват за смазване на корупционната машина и запленяване на институциите, които забрежете през това време виждат всичко, но не реагират. И разбира се, тази последна опция, всичко по-малко от броизброеното. Сега ясно ли ви е защо един внос на суров петрол изведнъж не беше отчетен за 2019 година?
Просто е, защото спестените данъци, акцизи и мита от него отиват пак в същата посока. Тъй като не могат да ги вземат от Лукойл или не искат, не могат да ги вземат от търговците на горива, нито пък могат да ги вземат от себе си, които са корумпираната част от това управление, се налага вие да плащате по-високите цени. Това е пленена и корумпирана България от февруари 2020 година. Благодаря.